И здравейте хора, аз съм ХХМ013. Това ще бъде втори урок. Забелязах, че към него има повече интерес към уроците на C++. И съжалявам за предишния клип, реших да обработя малко преди да го публикувам. И по погрешка сложих един филтър, който прецака почти целият клип. На момент имаше даже черен екран, което е много зле, за което се извинявам предварително. И микрофона ми там не е много добре. Това сега малко ще го приближа. Надявам се сега да се чувам малко по-добре. И започваме. Значи и миналия път, само секунда, изпуснах тук един ред. System Pause, който ви спира програмата. Този ред по принцип такава функция в C++ езика няма. Но понеже ние програмираме в една по-специална среда, Dev в C++, изисква нещо от този тип, за да спре програмата, защото иначе се рънва, т.е. прави това, което е между return 0 и първите три реда. Секунда. Рънва го и веднага затваря екрана, затваря всичко, което ви е излязло. И не виждате въобще резултата. Докато System Pause ви паузира програмата, докато не натиснете някой бутон. Така, миналия път написахме първата си програма cout с текст, където между кавичките имаше текст, мисля, че да, hello world, мисля, че го написахме. И точки запетая накрая, която много често се забравя, но трябва да помним, че я има. Мисля, че компилираме. Да. Грешката е малко по-нагоре. Отваряме. Ето сега вече. Въпросът беше, че тук имаме затваряне на фигурална скоба, пък никъде нямаме отворена фигурална скоба. И в момента виждате, нямаме грешки. Само трябва да затворя малко. Мисля, че тук ми бяха. Да, тук са програмите, които правим. Това са проектите, понеже аз съм на Linux, трябва да ги рънвам от тук. Иначе вие, ако цъкнете от тук Compilate Enter Run, ще ви тръгне направо програмата, ако сте на Windows. Но в момента отваряме, това е проектът, съжалявам. Сега може би се отворена. В момента виждате как изписва Hello World и слепя с текста, който си е по дефолт през any key. Да, това го писахме, няма какво да ви разяснявам толкова. Просто тук се добавя едно end line, което при компилацията... секунда. Това го затваряме. Компилираме. Виждате, не изписва никакви грешки. И сега вече, когато го рънем, ето на нов ред. Сега това е малко по-кратко, припомням от стария урок. Започваме с новото. Значи cout означава изведи, т.е. ако махнем C, което идва от C++, остава out, което е вън, изкарване. Изпиши текста с едно. Изкарай на конзолата този текст. Има и обратното на out, което е in. Cin. Има такава. Секунда да махнем това. Cin, тя е самия потребител въвежда какво иска. Например, пишем от типа обаче трябва да имаме декларирана, например, използваме число int. Това идва от integer на английски, което го имаме и по-горе. Има float, което е с плаваща запетая. Има double, което
Плод е до 10 цифри след запетаята. Дабъл е с... аз пък какво написах? Do също е команда, но за нея друг път ще говорим. Има double, което е до 6 цифри след запетаята. Има и long, което е още по-големи числа, но цели. Има и long, което е double long, се едно пишеш long два пъти. И е още по-голямо число, но това няма сега да го разясняваме толкова подробно. А сега просто ще декорираме променливите и няма да питаме много защо, но в следващия или последващия урок ще разберем защо. Защото ти не можеш да въведеш нещо, което го нямаш като понятие какво означава. И в момента въвеждам, например, променливата А. И слагаме точка и запетая. После пишем на следващия ред, например, А равно на 5, например. И сега тук, ако напишем си out, другите така, нали, А променливата, и го компилираме, ще каже, че тук ни липсва точка и запетая. То сега, ето виждате, няма проблеми, всичко перфектно. Ръмваме го и пак слепено. Но да, виждате, ето е петицата и после това. Няма значение сега, виждате петицата си тук. Всичко е добре. Но има и друго... И отварям това. Секунда, само да го преместя тук. Да. Можем, след като сме... в момента сме задали стойност на А5. А можем и да напишем самия потребител да задава... Направих грешка тук, ама нищо. Ето виждате, в момента потребителя въвежда стойност на А и после cout изкарва ви стойността на А и нов ред, за да не го слепя с онова. Сега насякъде мисля, че няма да ни дава грешки. Да, няма грешки. Отваряме, въвеждаме 6 и той изкарва 6 на следващия ред. Виждате, това е доста полезно. Не, за сега е безмислено, но когато се вкарат много неща, и това е доста полезно. Това е една от основите на C++. И така, може освен това да извършва и след въвеждането компилатора да извършва, и то не компилатора, ами самия език, не мога да ви го обясня, значи самия език, да кажем, извършва А равно на А плюс 5. И в момента, ако въведем така, да, тук нямаме пак точки за запетая, казах ви, много често се забравя. Добре. Виждате, въвеждаме 5 и ще ни изкара 10. Това е всичко. Можете да го напишете и по друг начин. Не А равно на А плюс 5, може да го напишете cout А плюс 5 при изкарването. Бях натиснал insert. И в момента ще се случи абсолютно същото нещо. Компилираме, казваме, че сме без грешки. Пишем 4 и изкарва 9. Абсолютно същото е. Това е качествен код. Ако с началото за по-лесно, може да се пише по-некачествено, но по-разбираемо, като например правите две променливи А и Б. Ето ги А и Б променливите. Тук въвеждате, че Б е равно на А плюс 5. И от тук изкарвате не А или А плюс 5, изкарвате само променливата Б. И се случва абсолютно същото нещо. Да, разбира се, аз кога не съм ги забравил. Ctrl F9, то е същото.
но в момента не се случи, защото съм си въвел като ходки за едно нещо. И въвеждаме, например, числото 3 този път. И от тук, между тези два реда се случва b равно на a плюс 3 и изкарва b, a плюс 5d, което е същото. И последно набързо, за да ви кажа, за да е по-лесно за човек, който употребява програмата, може да направите нещо от този тип. Cout. Въвеждате текста, например, въведи число, може би. Да, число или събираемо. Не, айде число. Няма значение сега. Точка запитаем. И когато го компилираме, ето компилирахме го, отиваме, цъкаме и казва въведи число. Въвеждам 5 и изкарва 10. Нали? Това е ясно, гледахме го вече. Нали, по-удобно е, разбира се, ето така. Две точки място да има. Да е по-разбираемо. И виждаме сега последно ръдване, въведи число, въвеждаме 5 и изкарва 10. Нали, както винаги, 5 плюс 5, 10. И това беше от мен. До следващия епизод.